Училищната програма е изведена на преден план. Добър ден, уважаеми сътрудници! От известно време нашата школа е изведена на преден план, тъй като програмата, която учителите дават, се счита за водеща и стратегическа. Особено хималайските учители са засилили наставленията си от началото на тази 2023 година. Махатма Мория изяснява, че всеки има малко време да изпълни еволюционната си цел и да разплати определени дългове. Следователно трябва по-бързо да предаваме знанията, че различни хора да имат време да се запознаят. И тези хора трябва да имат време да извършат най-важните действия, които ще им позволят да преминат огнената граница и Върховния съд. Учителите в техните високи послания, предаване на земята, посочиха естеството на действията, които са предписани на хората от дните на Апокалипсиса, тъй като това са действията и те ще се броят при изчисляване на резултатите. Именно тези изчисления сега са в разгара си в най-високите сфери. Голяма молба, която идва от нашите учители, е да използваме всяка форма на предаване на знанията. Направете го активно и много бързо. Всички методи трябва да се използват при работа с хората. Трябва да активирате работата в интернет. Старша сестра Звенислава, Международна школа Знание, 7 март 2023 година.